Здравейте хора, аз съм Димо. Аз съм Дара. И добре дошли отново в нашия канал Destination to Dreams and Books и в следващото видео от нашия Vlogmas. За днес късното видео, понеже си признаваме, че малко вече започнаха да ни свършват идеите и се чудихме какво да направим. За щастие, Краси отново ни спаси и видяхме един коледен так в неговият канал, който се казва Коледа иде. Попитахме го, разбира се, дали можем да го направим. Той каза да и ето ни тук. Да го направим, стори ни се много забавен, много коледен, много тематичен, така че си казахме защо не, даже се облякохме така тематично. Въпреки, че това е худи на Дара, но както и да е, просто нямам все още. Все се каня да си купя, ще видим кога, но ще си купя със сигурност. То така, категориите са общо 8, така че мислим, че ще бъде така перфектно, бързичък так, но въпреки всичко тематичен, коледен, а и става въпрос също така и за музика, така че защо не? И ако темата ще ви бъде интересна, продължавайте да гледате. Ако искате, можете да играете също с нас. Да, може. Ще ни е много любопитно да разберем вие какво мислите по дадените въпроси. Ще ги сложа долу в описанието, така че всеки от вас, който иска, може да ги прочете. Да. Нека да започваме. Въпрос номер 1. Коледна книга, която харесваш? Тук, разбира се, бетонния ми отговор. Винаги говоря за нея всяка една година. С благодарение на Ели в първият ни Vlogmas аз прочетох тази книга и до ден днешен си ми остава една от най-любимите коледни истории. Това е Един ден през декември на Джози Силвър. Една уникална любовна история, толкова носеща светлина, любов, позитивно. Въпреки, че е леко драматична, въпреки, че е и малко така сърцераздирателна, но въпреки всичко много ми харесва. И както пише тук на корицата, една незабравима любовна история, която наистина препоръчвам на абсолютно всеки и наистина това е най-задължителното четиво за мен. Всяка една Коледа. Аз тук не знаех реално какво да отговоря, но Димо съответно ми помогна в избора. Тази книга я прочетах миналия Vlogmas. Мисля, че да. Да, защото Стефи Витанова ми я беше подарила, заедно с няколко книги на теб, които беше пратила. Не знам, не помня. Аз това го помня като почудох, защото аз не се славя с една от най-добрите памети. А и аз също. Така че да. И става въпрос за магазинчето за прежда и чудеса на Мануела Инуса. Толкова сладка, разказва се по време на коледните празници и специално Коледа. Това магазинче, вътре можете да намерите всякакви плетени аксесуари, шапки, шалове, ръкавички. Даже мисля, че имаше и такива плетени одеялца. И нашата главна героиня Сюзан, мисля, че се казваше, ако бъркам, съжалявам. На тази уличка, на която е самото магазинче, има много други магазинчета, свързани с Коледа и продават всякакви вкусотийки, коледни изделия и така нататък. И всички от тази уличка са си приятели. Но нашата главна героиня е загубила надежда в любовта. Мисля, че няма да намери своята половинка, но в един прекрасен ден това нещо се променя. Една случка я запознава с любовта на живота, както мога да кажа. И просто изключително топла, изключително миличка, много приятна книжка и много съм благодарна на Стефи, че ми я подари. Мисля и тази година да видим дали ще си я препрочета или следващата. Ще видим, както дойде. Въпрос номер 2. Коледна книга, която не би подхванал. Нямаме. Буквално хора, наистина замислихме се реално, но няма. Реално съм чел дори трилъри по време на Коледа, фентазита по време на Коледа, любовни книги по време на Коледа, всякакви такъв тип книги, които са по време на Коледа. Нямаме такива книги, които просто да не прочетем по време на Коледа. Някак си тук, понеже нали сега, нека да си признаем, аз лично не съм от най-големите фенове на любовните романи, но някак си през коледните празниците просто са някак си задължителни, не знам, просто са някак си задължителни и това е времето от годината, в което наистина аз обичам и много чета любовни романи по време на Коледа.
Аз ги чета по принцип. Да, именно. Просто казвам, че е нещо нетипично за мен, но просто през този период аз така го усещам. Просто атмосферата е подходяща за тях. Въпрос номер 3. Книга, която би прочел по Коледа. Тук ще ви покажа книга, която тя ми купи, за което му тя благодаря. Моля. Защото е книга, която много искам да прочета. Книга, която съдържа в себе си много мои любими истории и която прочетох отзад на гърба, кои истории са вътре. Много я исках, но нямах тогава паричките да си я купя и Дара ми я купи, което беше много сладко. Не очаквах даже. Може би трябваше да снимаме реакцията ми, защото снимахме влог през това време, когато тя ми купи книгата, но не снимах оригиналната ми реакция, защото беше навънка на тротуара и беше много тъмно и хора минаваха. Нямаше как да се види наистина. Да, но въпреки всичко тя ме купи, за което много благодаря. И това са зимни приказки от цял свят за дългите вечери край камината. Ето това уникално красиво издание с тази уникално красива корица на Пергамент Прес е издателството и тук са включени абсолютно задължителни истории, които се четат от всички малки и големи по време на Коледа. А именно Снежната царица, Малката кибертопродавачка, Саможивият великан, Обущарят и елфите, Дядо Коледа в беда, Коледна свещ, Нощният помощник и така нататък и така нататък. Страшно много истории са тук, хора, което много ми хареса. Книжката не е особено голяма, но аз исках точно едно такова издание, в което наистина да са събрани такъв тип истории по време на Коледа. Абсолютно автентични и задължителни така за всеки един човек да ги прочете през това време. Затова и със сигурност най-скоро време си я подхващам да си я чета, защото това е нещо, което мисля, че е подходящо за абсолютно всяка една библиотека и всеки един от вас може да си го намери, да си го прочете, защото точно тези тип истории, въпреки че някои от тях не са от happy ending, но въпреки всичко са прекрасни за през това време. А и не само за през цялата година. Моят отговор тук ще е книга, която той ми избра и той ми купи в едно от нашите предизвикателства за миналия влог. Да. За което много съм щастлива. Тя е една от любимите му книги, зимни, ще да кажа, коледни книги има предвид. Именно 10 слепи срещи на Ашли Елстън. Няма смисъл какво да казвам за нея, защото той не е казал достатъчно и в този влогмас също се говори за нея от нас. Така че нямам търпение да разбера нашата главна героиня какви слепи срещи ще получи. Просто не мисля, че има по-подходяща книга за моя милост. Много е сладка, да. Много е сладка. Просто нямам търпение да стигна до нея. А кога ще е това, не се знае. Въпрос номер 4. Книга, която искаш за Коледа. Ама те са много. Едничка, кажи. На прima виста това, което ми идва реално, мисля, че М като магия. Просто защото корицата страшно много ми харесва, не помня за какво ставаше въпрос и видях, че има едно много сладко котенце. Да, точно това ще да кажа. Ти просто искаш книгата заради котката на корицата. Да, аз не знам колко книги такива вече имам свързани с котки или с котка на самата корица. Да. И котки за мен води до Коледа, нещо това. И през целия ми живот. Да. Книгата, която аз избрах да ви кажа, е книга от автор, на който наскоро прочетох втора книга от неговата поредица. Това е Брандън Сандерсън. Миналия месец аз прочетох втора книга от Магороден, Кладенецът на Възнесението. И вече след тази книга аз се влюбих в този човек отново. Просто си го преродих и преоткрих. Защото не, че съм спрял да го обичам, но просто бях прочел първата книга на Магороден, не знам кога, може би миналия или по-миналия влог, мисля, че я прочетох. От тогава някак си казах, ще ги прочета, но нещо се случваше и Дара ми напомни и ми каза, хайде четия. Прочетох я, влюбих се в този човек и има една негова поредица, към която ме е страх, честно казвам, да посегна все още, но въпреки всичко реших това да е книгата, която аз ще спомена. И това е първа книга от Летописите на светлината на бурята на Брандън Сандерсън, Пътят на кралете, тези огромни чудовища, които не знам аз как ще ги чета, кога ще ги чета и така нататък, като се има да предвид, че знам, че първата книга е 1000 страници, следващите сигурно са двойно повече, не знам какво се случва, но да, все някога ще успея да ги прочета. Това може би е един от любимите ми въпроси. Да, и на мен. Именно въпрос номер 5. Книга, която би подарил за Коледа. Книга, която съчетава моите най-любими неща, а именно фентази, богове, любовна история и така нататък в едно.
разбира се, че божествени съперници на Ребека Рос издава издателство Orange. Това е уникално красиво издание, което аз съм влюбен в него. Супер красиво е, супер тематично е, наистина. Тематично казвам, защото наистина е събрало моите най-любими неща в книгите, моите най-любими жанрове, да го кажем по този начин, а и самото издание е просто уникално направено, много красиво. И разбира се, че когато искаш да подариш подарък, винаги се стараеш да е някак така много красив, много грандиозен и така нататък. И смятам, че това издание ще се хареса на много хора, ако има все още човек, който не я е чел. Аз я обожавам, вече имам и втора, така че нямам търпение да прочета и нея. Отговорът тук, който аз отново благодарение на него, защото аз по принцип бих си подарила цялата библиотека и всички любими книги и би ги пробутала на всеки. Не, че не съм го правила с теб, но... Да, така е. Това е отделна тема. Тук заедно решихме да изберем Змията и крилете на нощта на Кариса Бродбент. Аз вече я прочетах, както знаете. Хора, думите, които той използваше в началото за неговата книга, аз ще ги сложа също, защото защото е невероятно изграден свят, има богове, има чудовища също така, невероятно добро изградено фентази. Аз не мислех реално, че ще ми хареса. Много се изплаших от размера, защото я проточих наистина страшно много време и си ми е ядна сама на себе си. Но си я прочетах. Но си я прочетах с огромна любов. И всеки, който иска да разнообрази, реално погледнато, да разнообрази с някой друг вампир, защото става въпроси за вампири, мисля, че е доста препоръчително от моя гледна точка. Чакам и ти да прочетеш вече, защото искам и твоето мнение. Ще стане, обещавам. До година, може би. До година, добре. Хайде, записваме го за до година. Да, благодаря. И искам също да кажа, че е невероятна курица. Не само тази, аз ще го закрия, защото може и да я изтърва, защото има змия, аз имам фобия, но вътрешната корица също е изключително красива. Аз я четах ето така, без корицата. Но няма значение. Наистина невероятен свят и препоръчвам на всеки. Следващия въпрос е въпросът, на който тя ми взе отговора и трябваше да си мисля нов, за което му се благодаря ти. Простете! С кой филм по книга свързваш Коледа? Хора, ще да кажа само вкъщи в началото, просто защото вкъщи, но няма книга по този въпрос, така че тук ти крада най-мазно отговор. И бих казала всички книги за Хари Потър. И филми. И филмите, съответно, да. Защото аз не можех да се сетя за някой друг отговор, така или иначе. Да, така че и двамата препоръчваме Хари Потър и наистина свързваме Коледа с Хари Потър, защото винаги по това време си правим маратон, който вече сме го започнали, така че аз много се радвам. Филмът, който аз реших да ви кажа, е филм по книга, за който ми трябваше малко време да се подсетя, но когато се сетих си казах, ето, как не се сетих веднага за него. И това е филмът по книгата Убийство в Ориент Експрес на Агата Кристи. Това е филм, който между другото мисля, че преди много години, пак по горе-долу това време на годината Коледа го гледахме с нашите и много ми хареса. Ако не се лъжа, май миналата година или по-миналата година пътувахме за Габрово аз и ти и пак беше зима и ако помниш, аз в автобуса прочетох Убийство в Ориент Експрес, докато ти спеше до мен. Аз път винаги спа. Да, и за това си казах, ето, това е перфектният отговор за мен, така че това е филмът, който аз ви препоръчвам. Но и също така, както Дара каза сам вкъщи, аз ви препоръчвам и Полярен експрес. Това не е по книга, но пак да го вмъкне и него. Ти трябва да ми го пуснеш този филм, между другото, защото аз не съм го гледала. Ще ти го пусна. Благодаря. Един от най-странните въпроси в това предизвикателство, който мен изключително много ме озадачи, защото не знам, малко ми е странен, честно казано. Така ли? Именно въпрос номер 7. Песен, която би забранил по Коледа. Няма такава, въпреки че аз го разбирам, защото все пак нека да си го признаем, че много хора така в един момент им втръсват коледните песни. А именно когато Мария Кери ти изкочи и ти каже It's time! Няма как. Да, но аз честно казвам нямаме отговор за това. Нямаме, не. Всички песни си ги харесваме, ако ще да ги дадим по 20 000 пъти. Най-вече корейските. Да. Предимно тях. Да.
Но Майкъл Бубле също. Майкъл Бубле, Марая Кери. Да, те са класиката, така че няма как да минем без тях на Коледа. Да, също така, нека да си кажем, и слушаме и коледния на Джастин Бибър. Да, така на е. Сия, И много хубав. И на Сия Сноумен. Да. Така, аз между добре. другото малко го забравих. Така, трябва да го припомниш. Така, добре, дай да изреждаме повече. Да. И последния въпрос, номер 8. Книга, която би препрочитал всяка Коледа. Аз отново ще ви надуя главата с това. О, да. Но не ме интересува. Това съм аз. И съм Така е. нагла. Не си нагла, просто ти е любима. Да, защото е единствената детска книжка, която аз имам тук и като цяло, свързана с Коледа, а именно Приятел за Коледа на... То няма на кого е всъщност, има само художника, който е Мария Павлова. Мария Павлова. Да. Тук не знам вече за кой път ще кажа за какво става въпрос, но става въпрос за нашия главен герой. Мрънчо ли беше? Нещо такова Нещо беше. такова беше, да. Да. А не, мандарин. Не. Каза се мандарин. Не е мандарин е този, мисля, че. Ако не се лъжа. Ето ви мандаринчо. Да, а не за да Защото е оранжева. Мармуран ли беше? Мармуран, да. Мармуран, Ето май. това е мармуран, който е по-маничък от... как беше Мандарин. сега? От мандарин. Просто две котенца, приемно семейство, се събират за Коледа, стават си близки, имат много сладки ситуации, има изключително... Ето го малкия, да му видите сладката му цунка с мустачки, ако се виждат. Виждат се. Мустачките се виждат. Между другото, моята котка е много подобна на тази разцветка. Беше. Са тези размери. Сега е петорно на тази. В момента прилича на каца. Скраченца. Да. Защото майка ми и баща ми решава да му дават по 10 пъти на ден, защото той мрънка. Да го бях кръстила Мрънчо. Не е прасе да се огоява за Коледа, не. Наши май го имат, или по-скоро баща ми. Защото ние сме почитатели на свинското. Но няма да си коля котката, обещавам. Изключително сладка история, много приятна. Искам и ти да прочетеш най-накрая, затова просто ти я връщам в момента. Ама аз май я прочетох, ти не помниш ли? Май ми я беше дала, мисля, че я прочетох. Май. Аз пък няма такъв спор. Мисля, че съм я чел, но не съм сигурен. Няма проблем, пак ще си я прочета. Благодаря. Значи, като изключим един ден през декември, която вече ви показах, нея също бих се я препрочитал и разбира се, че няма как да мина без The One and Only Джени Хейл. Избрах си Коледа в Silver Falls, защото това беше първата книга на Джени Хейл, която аз прочетох и до ден днешен си ми остава една от най-сладичките книги, които прочетох. Просто събиране в една хижа, къща за Коледа, какви ли неща се случват. Много сладичка, даже сега като ви говоря, искам пак да се я препрочита, може би ще го направя. И Дана преди малко ви говори за нея, 10 слепи срещи, Ашли Елстън, едно от най-сладките четива по време на Коледа и отделно това, нали, с 10 слепи срещи, момичето, което е така малко подепресирано. Тук нека да не забравяме, че става на въпрос за тези огромни фамилии, за това събиране по време на коледните празници, за мъфинчетата, тортите и всички тези сладки нещица, които съпътстват всяко едно такова семейство, всяка една Коледа, когато чичо, лели, баби, дядовци, стринки, братовчеди, всичко е на едно място в една огромна къща. Уникална книга, хора, просто препоръчваме вие с две ръце. Хора, това беше нашия сладък коледен так, който успяхме да направим на... бързо. Да, набързо. Да, защото имам и други работи. Той му да обработва. Да, краси, благодарим ти. Да. Ако сте се забавлявали, нека разберем долу в коментарите. Ако желаете да разберете малко повече за нашия личен и скучен живот, нашите лични инстаграми ще бъдат изписани тук на екрана, а за да следите какво се качва по нашия влогмас, можете да следите нашия канал в Инстаграм, където всичко се качва. Да. Благодарим ви много за гледането, хора. Надяваме се видеото да ви е донесло малко така коледно настроение, коледен уют. И ще се видим други ден. Много ви благодарим за гледането и до следващото ни видео. Чао!